Здравейте, драги зрители! Вие сте с четвъртия епизод на Крал или Шут. Yeah, baby! Както знаете, в предния епизод на Крал или Шут ние предизвикахме публично пред цяла България Сузанита и тя просто нямаше вариант да откаже на това предизвикателство, нали? Няма. Всички бяхме свидетели, вчера извънахме даже заедно. Обаче това, което тя не знае, е, че утре ще дойде в Пловдив с подкрепление в лицето на Симона и Ники Пики. Ники Пики. Измислил съм и още едно ново нещо, което дори и вие не го знаете, но ще го разберете утре, защото ще има трета карта. Аз напускам. Така че правим масов бой София срещу Пловдив. Утре сутринта тръгваме и ги убиваме. Убиваме ли ги? Убиваме. Ами някак да ги убиваме. А сега за Team Building ще правим оргия в тая вана. Оргия? Охо! Котен чак, йомчета! Този големия питон, вадя го и ги поря като риби. По 2-3 часа ги се понесвам. Вие чухте оргия и дойдохте при нас ли? Да, смисно. Много приятно. Family friendly content, само това ще кажа. Family friendly. Еми хора, днес е големия ден, в който Сузанита ще бъде премазана. Е, бебе. Вече отивам да взема моят отбор. Тръгваме към Пловдив и ще видим какъв отбор е събрала Сузанита. Все още никой не знае за жокера, който аз съм приготвил. Много тъжничко. За тях. Продължаваме. Ето ги нашите герои, които започват да правят от сутринта нарушения. Не, отказаха се. Къде ще ходите да играете Крал или Шут, бе хора? Какъв отбор съм взел, бе, хора? Готови ли сте, знаеш, че нас не мога да разберем? Аз съм готов, да. Да, аз съм. Готови сме. Еми хора, ние вече сме в Пловдив и сега отиваме при Сузанита, за да видим какъв отбор тя си е избрала. Прочетахме и доста голяма част от вашите коментари и харесахме доста гадни неща, които мислим да причиним на Сузанита и компания. Даже един коментар от вас ще влезе в специалната ни нова карта Жокер, за която ще ви разкажа малко по-късно и на вас също, защото никой не знае за какво става. Не знам за какво става. Вижте кой идва при нас. Отбор Алфа на Пловдив. Тези досвати ли победата, искам да знам. Мега звезди. Готови ли сте да бъдете премазани? Ние. Кучета. Ние ли? Мишки ще премазани. Вие сте дошли на наш терен, така че да. Много внимавай. Искам само да ти кажа едно. С Сузанита работа да си нямат. И така хора, както знаете, регламента се променя почти всеки път, така че днес новото ни правило е, че има три карти. Третата карта е Жокер. Жокера може да бъде или добър, или лош, зависи според ситуацията. Днес нашият Жокер ни е подготвил два плика. Това са две неща, които вие сте писали в коментари, че искате ние да направим по време на Крал или Шут. Дали са добри или лоши, ще разберем, ако някой от нас изтегли Жокера. Всичко останало се става, както си го знаем по правилата. Крал, Шут, който тегли Шута, е преебан. Да започнем! Така, преди да започна обаче искам да ви представя отбора на Сузанита. Сподели с кого си дошла днес да се спротивиш срещу нас, а? Аз съм дошла с сестра ми, защото искрено и вярвам, имам доверие и знам, че ще ви се сипем. Докарала съм и мой много добър приятел, израснала съм с него, майки, синът на Десислава. Имам огромно доверие, затова вярвам, че стане много интересен ден, да. Бебе. Е така. Да. Ми сигурен ли си, а? Да. Сигурен съм. Деба. Кво е? Крал. Убил те, брат! Сега ще се излагаме в Пловдив. Не! Качвате се на трактора и се возите на него. Всички. Айде. Кой от нас? Всички. Всички? Да, и тримата. Ти си безкупулна. Един човек ли не? Чакай, това е само на цялото. Един човек. Ще се качим само, там още един. Айде. Хай това. Къде? Добре.
Дай! Чорката Орнела е! Вирам го, защото стана опасно. И сега, понеже снимаме все още преди да е излязъл клипа с Весо и Даниел, за съжаление Сузунита обаче не знае, че играта се е променила и че вече теглим само по един път на рунд. Ники Пики, искам да изтеглиш нещо хубаво, защото те убивам, брат. И човек ми, съжалявам, не глявам. Мамка му! Айде, отиваме към пещите фонтани. Ще пеете в фонтаните. Мели са наши, нямаме други дрехи, сме дошли от София без дрехи. Еми до колената. Сте си взели? Има глоба от 100 лева, 300 за тримата, ама няма проблем. Да. Между гърдите във фонтана трябва пе. Аз имам гърди. Нищо, пак трябва да пеем. Моите гърди. Между твоите гърди ли искаш да пея във фонтана? А ти ми да между гърдите. Значи, измислих ви нещо друго. Няма да влизате в фонтаните, ами ще се мокрите на уния... Пръскащите отдолу. Пръскащите, да. Това не ми звучи никак добре между гръбите. Това е добре. Да, това е добра. Това ли е охраната там? Ама ние, колко е главата? 100 кинто на човек. Стига, бе. Чакай, че има охрана. Не, не, чакай, чакай, излез, излез, че има охрана. Мокър съм на куче. Е сега, много тегляне, продължаваме. Много свежо, много свежо. Готово ли? Мисля, че са готови да страдат. Давайте им. Пойде. Аз. Yes! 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 Злото, мама ми звъни, трябва да се прибирам, имам работа. Много те обичам, нали знаеш, че си ми всичко. Колко е хубаво така, че не действа върху мен това. Майната ти тогава. В момента трябва да унижавам двете си сестри. Почне да караме да правят. Нещо с китарката там, искате ли? С коя китарка? Да посвирят малко на китарата. Имаш един човек с китара. Имам някакъв оркестър да си направя. Да, оркестър. Да, някой да трябва да си представя на изправо. Ай, трябва да изкарате поне 10 лева. О, да, да, айде, айде, изкарате пари. Майки, искаме да си най-големият и горещия танцор. Скръши го този ханш, да видим какво става. Аз да свиря. To give me the guitar. Hello. А, извиняй, отбор сме. Да, между другото. Аз ще свирям, вие майки ще пее, как ще танцува. Ей, 10 лева. Кой ще ли събере 10 лева? Мисля, че не си наследил таланта на майка си. Не, не, паза го в тайна, ще избухна скоро. Ето, ето, ето! Много бързо! Какво? Моля! Добре, това беше предателство в момента. Да. Много сериозно. Това не е честно. Много бързо. Прекалено добре, не съжалявам. Чакай, аз не разбрах какво стана. Защо? Защо? Всъщност, защо трябва да снимаме в Пловдив, където всички знаят коя е Сузанита стара. И всички ни помагат. В принцип ние трябва да имаме, ама да видим какво ще стане. Вие не сте да говорите нещо, ей мишки. Не ти, не е факт нашия отбор. Така ли ще? Тегли. Е, не бе, тя с вас избра. Добре. Сега го правим на ново, защото ние трябва да теглим, съжалявам много. Не, не, няма какво остане. Просто иска да видя, ако се паднеш, щяхте да сте вие, ама като е крал, ние трябва да теглим, съжалявам. Естествено! Yes, бе! Yes, бе! Аз ги се лилеят голи на рулюката? Да. Сутиен. Сутиен на люлката? И ти по сутиен. И аз по сутиен. Добре, отдавай. Имам идея. Това. Искате ли да ги накараме да пълзят на колене и да пасат трева?
Да. Да. Това е много добро, между другото, нали? Може да пасат, наистина. Да пасат. Абе, хора, супер много кучета, котки са пикали и якали по тия тревиня. Ема супер, натурено е. Добре, така. Отказвате ли? Чакай, от кое? А? От... Аз предлагам да, да пасете трева. Да пасете трева. Да, отказвам се. Отказваш се, така ли? Добре, всъщност, ако искате, може си... само един от вашия отбор да пасе трева. Сисченце? А? Добре, тогава ти ще отида да се. Камък нож се крити тогава. И добре, човек ще много хоче забавно, защото те няма знае. Едно, две, три. Огън. А какъв огън, бе? Изгаря ви всички. Камък, ножица, хартия. Едно, две, три. Лава! Ти печелиш да си. Ти печелиш да пасеш трева. Що? Добре, аз ще избера къде на коя трева. Добре. Става ли? Ако имаш предпочитания. Имам предпочитания на трева, имам една където ми е любимата. Няма ли да се харесаш вече най-накрая? Ами това е тревата ми, защото хора не искам да ме гледат. Брат, ще те гледат цяла България, така или иначе как ядеш трева, така че няма никакво значение дали в момента някой те гледа или не. Само да споделя, нали? Трябва да имаш комична треска. Давай, ти си. Давай, вярно в теб. Ще ти го върна. Разходи се малко, не като козичка. Да? А, така. Стига вече да. Още малко, още малко. Аре, още малко. Той ще стана вкусно, май. Браво! Браво! Ама е там на едно. Някой има ли мокри кърпички? Що, накажа ли се? Да, мама ще му убие. Що ще движи? Да, да, да. Не знам на къде, но би трябвало таксито да дойде и там. О, е! Влизам малко, играем на жокери. След това отиваме да купим пари. Да, да. Арти държи водата и жокерите. Охо, да, е, да, браво, браво. Защото сме много яки. И сега хора, докато чакаме се замитат да направи своите разкъсвани процедури, сме седнали и решихме да направим едно бързо тегляне. Само ние и майки от другия отбор. Съжалявам, обаче сега сама ще понасяш последствието, защото това беше твоя идея. Качваме се в колата и... И да. Ще свалиш момчета. Тя тъкмо си няма приятел, да ми господа. Свободна е. Да, свободна си. It's free real estate. Как сте? Как сте? Всичко наред ли е? Накъде? Направо. Кво има там? Симона, сваляй го, сваляй го, сваляй го. Питай го за номер, питай го за номер. А номера ви как е? Какво? 0025, не, не, то сме колата! Телефонния! Todo es peinado porque no me dio tiempo nada ponerme la chancla y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. Había subido la marea y encontré una paella. Здравейте, как сте? Какво правите? На къде? Пловдив. Пловдив? Ма Пловдив. А, Изгрев. Столипиново. Може номерът? Номерът? Да. Кажи на мен кой. Не, искам номера му. Свободен ли е? Свободен ли е? Свободен ли? Ай, дай с номера де. Номера не стига. Е, що не? Е, изложи се. Защото има момчето, нали? Миш, че е тъшак. Нямаш карта. Имаме едно допълнение между другото към нашата скромна компания. Едно момче, което... Не го знаете. Не го познавате, той не е алкохолик вече. Аз съм вас. Това всъщност е нашия жокер, понеже ние все още не сме изтеглили картата. Потреба ли жокер? Потреба ли жокер? Виж. Да, но дейте тази тенска. Тенската между другото, чаята да ви покажа и на вас.
Та тази тениска майка, понеже ми беше питал, и тези гащи са на марката Царе и се продава в магазин Деспо Визионер. Ще ви оставя в описание линк за тези неща. Аз по принцип много се кефя на тези неща и плюс това мега тематично, брат. Крал или шут? Сеш се? Продължаваме. Но трябва ти нови чорапи. Що ако ми имам на моите? Еми трябва да възмъгнеш малко, браски. Нямаше ли мой? Нямаше ли? Всички мъжа ги носи еткива. Нямаше еднорог. Кой няма да пие водка? Аз. На здраве. На здраве. Върна. Арти, не си честен. За кое? Ама без да повръщаш. Ами дайте ми шот. Това дори е без предизвикателство, но... Дай му. Браво. Важно ли? Добре. Ново тегляне. Трети път, не. Трети път тегляш от... Целият отбор да се напущи. Мама ще би се кара. Предизвиквам ви да се целувате. Моля! Средната. Новата карта, бебе. Те как ме гледаш, ще пия вода от туалетната? Тега ме гледаш, не съм готова да пия от туалетната. Край на клип. Това е извън предизвикателството. Да, защото... Арти, бей! Новото гадже на Арти! Това е новото гадже на Арти, да, да. Еми хора, това беше всичко от нас. Надявам се да сте се забавлявали с нашата... Не бъркнах хипокото. Не ударих. Бъркнах хипокото. Зведоми, надявам се да сте се забавлявали с тези простотии, защото мисля, че този епизод вече мина всяки граници. Любов! Любов от нас и скоро. Yeah, baby.